Какво е възстановяването след операция на херния? Най-често пациентите поставят този фундаментален въпрос, на който не може да се отговори еднозначно. Трябва да разгледаме детайлно от какво зависи това. Но най-общо, в рамките на 2 до 4 седмици ще възстановите обичайния си ритъм на живот. Вашите близки и приятели няма да повярват, докато не се убедят с очите си. Ето и някои детайлни подробности. От какво зависи възстановяването след операция от херния? Най-вече зависи от вида и развитието на хернията. Едно е възстановяването при малка ингвинална херния и друго при операция на голяма постоперативна херния, при която се отварят коремната кухина, освобождават се черва и раната и разреза са много големи. Също наличието на усложнение в хернията. Една заклещена херния с налагала се резекция на некротично черво, срока на възстановяването е по-дълъг от обичайния на една неусложнена херния. Също много голямо значение има вашата възраст и придружаващите ви заболявания. Възстановяването при 20 годишен младеж е в рамките на 4-5 дена, докато е при един човек на 80 години, възстановяването е няколко пъти по-дълго, тъй като тъканните процеси при по-възрастните хора протичат по-бавно. Също много важен фактор е и личната ви мотивация за възстановяване и активност да се възстановите и да сте част по-скоро на работа, на спорт, изобщо да се чувствате добре. Нека да ви изложа типичното протичане и следоперативно възстановяване. Какво се случва в отделението? След като операцията завърши, с малко помощ от страна на персонала, вие ще бъдете приведен в вашата болнична стая. Ще ви бъде помогнато да се преместите на леглото, тъй като най-често спиналната упойка блокира движението на долните крайници за около 2 часа. Така че ще ви настаним в леглото и вие веднага ще можете да се свържете по телефона с вашите близки и да ги уверите, че всичко е минало добре, или пък ако те са в болницата и ви чакат, веднага да ви видят и така да ви окуражат. Значи, не по-късно от половин до 1 час след това ще почнете да приемате течности. Малко по-късно, след около 5-6 часа да похапвате. Веднага след като упойката премине, ще ви окуражим да ставате от леглото, да бъдете до тоалетната. Макар и рядко, особено при по-възрастни хора, във връзка с упойката и с това, че не можете някой път да уринирате спонтанно, в първият ден е възможно да бъде поставен уретрален катетър, който престоява минимално в рамките на няколко часа, докато се възстанови вашата сетивност и можете да уринирате спонтанно. Много често пациентите се страхуват от следоперативната болка. Спиналната упойка, с която рутинно работим, пък и местната, осигурява едно обезболяване, един комфорт в рамките на 2 до 3 часа след операцията, като преди да е преминал този период, преди да е преминало действието на упойката, ние ще приложим съвременни обезболяващи средства, така че дискомфорта и болките ще бъдат много по-малко, отколкото обичайно са очакванията на пациентите. На следващия ден, след обстоен преглед, превръзка, преценяване на вашето състояние, вие ще бъдете в повечето случаи готов да си бъдете в къщи. Придружен, разбира се, от ваши близки. Това е желателно за ваше и за наше спокойствие. Не е добре в този ден да шофирате автомобил, въпреки че това е възможно и някои
наперени пациенти и млади още на първия ден си отпътуват със собствения автомобил. Как ще се чувствате в къщи? В следващите няколко дни е добре в къщи да бъдете повечето време в стаята, в леглото. Аз казвам така, в 90% първите дни да сте в леглото, като разбира се ще бъде възможно, а и желателно да ставате до тоалетната, до масата, да правите леки разходки в къщи. Ако много се налага, може да отидете до службата, до офиса, да свършите някаква важна работа за половин час и пак да се върнете, но не е добре да бъдете повече време прав или седнал. Добре е вкъщи да сте полулегнал, да гледате телевизия, да четете книги и храненето ще бъдат свободни. Хигиенната баня също ще бъде възможна, тъй като ще поставиме специална лепенка превръзка, която е водоустойчива и няма да има проблем да се къпете. По отношение на болките и дискомфорта, в първите няколко дни с намаляващ интензитет ще имате известни болки. Повечето пациенти го описват като дърпане, особено при движение, при ставане и при лягане. Най-често в покой няма болка. Предписваме конвенционални леки обезболяващи в първите няколко дни, като много голям брой от моите пациенти не приемат никакви обезболяващи в дните след операцията. Пътуването ще бъде възможно, пътуването с кола ще бъде възможно още на втория ден след операцията. Разбира се, отново ще отворя скоба, при големи постоперативни хернии ще има известно удължаване на всичките тези срокове. След това в рамките на 4 до 5 дена можете да започнете все повече и повече излизане навънка, разходки, да се отиде до офиса, да се свърши някоя задача. Ако служебните ви ангажименти налагат, можете да започнете работа след 4-5 ден, като първите няколко дни не е на пълен работен ден, а постепенно увеличавате работното време за сметка на почивката. Много често пациентите питат колко тежко мога да вдигам. Значи, още след първия ден ще може да вдигате 5 до 6 до 7 кг. Това няма да пречи. А в следващите дни ще ограничите вдигането до около 10 кг. След 3 до 4 седмици вие ще имате свободен режим, без екстремни тежести, разбирайки борба, свободен стил, футбол, ръгби. Всичко останало ще бъде разрешено. Как стои въпросът с контролните прегледи? Наблюдението и контролните прегледи е типично на 7-8 ден първи контролен преглед за сваляне на кожните шелове, ако има такива, защото в част от случаите поставяме специални шелове, които не се снемат. След това на около 30-я ден, преди да изтече формално дадения болничен за 30 дни, и може да започвате работа. Сега, безусловно, ако имате притеснения, въпроси, ние ще бъдем на разположение всеки ден по телефона, по мейла или на место, ако дойдете да се видиме. Важен въпрос е, необходимо ли е да се ползва колан или бандаж след операция за херния? Обичайно не е необходимо, даже е противопоказано, особено при ингвинална херния. Можем да препоръчаме поставянето на абдоминален колан при големи постоперативни хернии в първите няколко седмици за подкрепа на все още прясната голяма рана на коремната стена. Благодаря за вниманието.